Господине, как се казвате? Венелин Лашков Панков. Така. Имали сте кожен проблем? Да. Доста сериозен? Да. Имаше ли рани по тялото? Имаше. По цялото тяло и по главата съм имал. И в устата съм имал. Да. Не може ли сте да се храните? Да. Били сте ослабнали много? Да. Добре. Лежали сте в медицинска академия? 5 години подред съм ходил в медицинска академия да ме лекуват. Хората наистина ми помогнаха, обаче тук се излекувах при вас от билчите. Там не можаха да го излекуват до край? Не, до край не можаха, понеже спрех да ходя, след като дойдох тук, вече получих тук облегчение, подобрение и за това, че не съм ходил. Кожата ти вече е чиста? Да, възстановил съм. Добре, много ти благодаря. Благодаря ви и аз на вас от лечението и от уважението.